Става, пичове и пички! Как сме този ден, момчета? Чакай, че нещо ми не е добре. Този клип мисля да го направя специално за вас. Мисля да умеша тези три водки. Едната е на почти празна, другата на половината, третата почти пълна. Мисля да направя тези три смъртоносни водки в едно. И което артише, и ако артише, може и поне от двете малко да артише, от тази водка и от тази, да го изпия на екс. Не знам, това ще е бати смъртоносната водка, да. Много хора от вас ще ми помислят за луд, ама да ти кажа, верно съм си луд по рождение, брат. И сестри. Така, време да преливаме. Така, първо ще започва с Мери Джейн. Аз цял ден ще пия да му еба майката. Да еба труснака, ще чакай да стои малки от труснака, да ги умешим катората. Брат, това как ще го пия на екс, не знам. Еба си майката да я. Ще пълно догоре. Той няма, ще фейсбука се чува. Малко труснака ще артиса да ява. Я да видим. Бах си майката. Чай оставя и аз малко на екс. Ами то за екс остане това. И малко от това. Да покажем как се пие ли, да му има майката. Ами добре, момчета. Това е. Махаме това. Уха, Мери Джейн и руснака си еба майката. Така, значи това е бати смъртоносната водка ще бъде. Забравих да ви кажа, че аз последния път си пах и такава домашна ракия. Такава от парвака. Не знам какво ще стане до вечера. Направо си ебал майката, ами добре. Ами аз само да ви кажа на здраве и обичайте се. Бека се пие водка, но това за нещо е, това за мен си е власти и лафа. Няма водка, аз не знам какво да ги приказвам, тъй че да не мисля, че съм пиян, сега ставам бе, вора. Сега ставам, не знам какво приказвам, ето. Сега ще го спия на екс. Иде първо от тази Мери Джейн, от жената. Тай другата водка. Ама нямам нищо да пия на лева. Ако повърнаш ебати излагацията. Имам пулички малко. Пулички мога и почерпа пулички. Еба си работата. Това ме стопли да ептен. Това камен сгря. Добре, момчета, това беше клипа за мене. Надявам се да ви хареса. И какво мога да ви кажа. Освен, че животът е много шиван, затова яще, пийте се и се веселете. И когато ви е воля, правите това, което мислите добре. За мен добре е да правя глупости и щуроти. Така че от мен довиждане. Чакай да ви пусна една песен, специален поздрав за цялата компания от село Лесидрен. Продавам чилми, да ева. Месечина, йой-йой, йой-йой. Слънце сия, йой-йой.
Санете са. Нямам си работи, брат. Айде, брат, това от мене и беше изкарване на Ди Валентин. Николе,